Здравейте всички и както ви казах в този клип за скрин рекордера, дето ви казах, че измама, дето ви казах, нали ви казах, че ще снимам и на Spider-Man, но ви казах, че ще снимам всички на GTA San Andreas, но днес се опитах да изтегля и не стана, затова няма да снимам на нея. Съм на Spider-Man и Minecraft. Снимам на тези игри само. И така да започнем. Аз вече буквално съм започнал да ама специални умения. И дебалак на един по колко килограма пилия беше. Ще да го убия пък. Press now. Wrong about you all along. You're a hero. Защото знаете какво е на Майнкрафт. Екот. Ще ми приема аре. Вие си гледайте работата, ще изпълнявам. В смисъл. Не се отблизо за Spider-Man да го покажа на Minecraft. И къде довършвах аз отбегах с стъклата. Аз взех още. Нагоре. Аз всъщност си направих тази броня. Кожена. Какво пак? Тези положения ще да ги правя. Реших. Ще трябва да сложа и да се пече. В смисъл още санд, защото какво да сложа дика и дали стигна. Добре, трябва да се връщам към Spider-Man. Трябва да покажа. Както това да е. Да, ако ще ме питате, купил съм я. Не е чак толкова голям клип съм я купил. Даже на мен не е главно, че съм я купил. Там да си гледа карти, макар че моя е стигал 100 или много години.
И Майнкрафт също така съм купил. GTA San Andreas съм купил. Къде бяха Crafter Studios. Първо аз изкрих карта. Minecraft, Worms, GTA, Need for Speed може да играя, Car Wars може да играя. Това си няма да стане. Вече няма смисъл. Къде ми изгорям? Ой, къде? Аз не знам за какво съм купил. Също и на тази игра мога да играя. Сега ще изкажа си, като ви не знаете. Тази игра аз. И е много тъпо приложение, където искам да се рутна работите, но не стана. Така нали. Adventure Time, Game Wizard, Multibeta съм купила, ама я върна, ще ми беше тъпа. Multicraft 2 е много още по-тъпа. И проверя се. Тоест, това е. Защо не ми изляза? Защото вече не съществува. И това много ръч пише. Геймвизър съм купил. Доста игра съм си купил. И тук съм хубава игра си, но също ще снимам на тая. Хубава си е. Даже още сега ще почна да отива. Плюс това има мобилни данни. Бърз ми е телефона. Само едно не. Саплинга се пише. Скоро ми се, че някакво борно. Показвам. Ще ги отделя в различни плейлисти, да знаете. Искам да си игра.
Хора, мисля, че това беше. Аз бях Криско БГ Про и няма какво друго да ви кажа, така че чао!